Здравейте! Здравейте! Разкажете ми повече за себе си, с какво сте се занимавали да научат и младото поколение нали, за вас. Ами аз след 83-та година бях диджей, защото хобито ми беше музиката. С музика отдавна се занимавам, още от края на 60-те години. Грамофонни плочи. Тогава град Бургас като пристанищен град беше извор на музиката, защото моряците внасяха музика в грамофонни плочи. И събирахме се вкъщи, майка ми беше купила грамофон 66-та година от Русия и цялата махала, особено в командировките, бяхме вкъщи, слушахме музика. Оттам дойде... Това музика слушахме, да. Еми тогава ерата на поп-музиката, Beatles, Rolling Stones, Creedence, Clearwater Revival, много известни групи, The Who, Gets Who, поп-музиката, ерата на хипи-движенията, както е сега хаос-музиката, само че музиката търпи развитие. След попа следват хард-рока, метал-рока и хаоса, който и сега електронната музика господства на в дансинга във всяка една дискотека. Като тръгнах да пътувам, от първия рейс с цялата валута спечелена си купих Philips Rolkov. Номера беше 4419 $450 от Шепшандъра във Варна. Грамофон, музика, събирахме се по къщите, разменяхме записи и така и по-късно станах диджей. Сега като диджей може да звучи нескромно, но в Бургас бях най-добрият диджей. Да. Работих в най-активните дискотеки. Явявах се на национални конкурси за диджей на каваците, организирани от дирекция музика тогава. Там имам първа награда. И изобщо хъса към музиката е нещо като спорт. Всяка вечер след дискотека, на следващия ден винаги мисля какво ново да направи, по друг начин как да го поднеса, за да има разнообразие. Кога започнахте да се занимавате с диджейство? Коя ви беше първата работа? 83-та година в Крайморе, Морска звезда дискотеката, това ми беше първата дискотека, но преди това бях започнал да правя сватби. По сватби в събота в неделя, но това ми беше първата дискотека. И там с голям хъс и настроение създадах мои фенове тогава. И даже вечер като отивам на работа в 8 часа, на стълбите имаше поне едно 50 човека да чакат да отворя дискотеката. И тогава още качвайки по стълбите ме аплодираха. Удоволствието е голямо. Защото аз тогава не, като сегашните диджеи не работих за пари, а те парите идваха сами. За една песен съм ходил със самолет в София да я запиша и вечерта се връщам в дискотеката. И я поднасям на хората и хита е готов. По-късно работих в Слънчев бряг, в емблематичната дискотека Лазур. Тя беше най-добрата дискотека, 60% от посетителите на Лазур бяха шведи. Той е бивши шведски клуб. Ако ви е интересно за диджейството и за дискотеките, мога да отбележа, че Лазур е първата дискотека в България 1969 година. Открита е като шведски клуб 33. И тогава имах щастието с един швед, българи не пускаха вътре, да влезе в дискотеката и за първи път чух саунд от Тон Колони. Добър звук, пускаше черен зад пулта с плочи. Това беше ерата на мини-жупа, шведките бяха с мини-жупи, много от тях топлес. И саунда беше и купона жесток, направо настръхвах. Оказва се, че колко години по-късно? 15 години по-късно аз работих в същата дискотека. И контакт с шведите го правих много бързо.
с шведските туристи. Също така Лазура посещаваха много спасители. Тогава спасителите водиха много туристи по заведенията. Моето мнение е, че тогава бяха интелигентни, знаещи по 2-3 езика. И купона беше невероятен в Лазур. Участвах в конкурсите национални за диджеи на каваците. Там се събирахме 100 човека диджеи, ситото беше голямо. И ставаше нещо като фестивал на музиката. Обменяхме музика, адреси, телефони, мобилни нямаше. И запознанства. И оттам идваше големия импулс за развитие. Тази статуетка, това пише долу, годишни награди за мода и шоу бизнес град Бургас 2015. Грамота категория, цялостен принос в развитието на диджей културата Стефан Димитров. От кога е тази? 15-та година. 15-та. Това е за цял. Значи съвсем наскоро продължавате да се занимавате все още с диджейство. Да, продължавам да се занимавам с диджейство. Вкъщи подготвям се добре. Даже когато си работя тук вкъщи, се представям, че съм в дискотека и емоцията ми е добре. Как е? Има ли настроение? Да или не? Свалям музика, правя. Той диск е печатан с помощта на сина ми, известния Double D. Правим си снимката, имаме си тук принтер, върху който се печатаме диска, подбирам си музика. Тези дискове аз не ги продавам. Подарявам ги.